Твой ден продължава. При мен са Димитър Събев, икономист от Института за економически изследвания към БАН и доцент Красен Станчев, основател на Института за пазарна икономика. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте, благодаря за поканата. Много съм предпазлива, влизайки в този разговор, защото посрещнах ви и се обърнах към господин Събев по отношение на доклада на БАН, констатирайки аз самата, че е по-скоро песимистичен, обаче ме репликира господин Събев, така че ще дам думата на господин Събев първо. Уважаеми зрители, казах ви преди рекламната пауза, че ще се захванам с този доклад, който наистина казва, че има забавяне на инфлацията, но пък икономическия растеж не е май много, много розово положението с него. Господин Събев, правим уточнението, че вие не сте един от авторите на този доклад, а в случая ще коментирате като експерт това, което посочват вашите колеги. Накратко, какво ни казва доклада? Точно така, ще опитам да вляза в две роли едновременно, като част на института, част от института, който е изготвил доклада, и като експерт, който го оценявам. Сега това е важен документ, който така позволява да се напипа пулсът, нали, с този шаблон на българската икономика. Как е пулсът ни? Пулса бие стабилно. Чува се. Няма основания да вдигаме бялото знаме, да се притесняваме. Действително през 2023 година икономическия растеж се е забавил, което така до известна степен е провокирано от външни фактори, забавянето на нашите основни търговски партньори. От друга страна, политическата несигурност вътре в страната със сигурност пъва инвестиционната активност. Ако мога да синтезирам посланието на моите колеги, това е, че навлизаме в едни неотбелязани на картата води и ние трябва да бъдем предпазливи, и това, което е направено до този момент като социални разходи, като социални плащания, като експанзия на фиска, това нещо би трябвало да бъде така задържано, но в никакъв случай не е увеличавано по-нататък, поради причина, защото ситуацията в света е нестабилна и ние трябва да имаме по-голяма сигурност. И аз в този смисъл не виждам той да е песимистичен. Аз по-скоро мисля, че той дава една глътка, как да кажа, здрав реализъм. И макар, че не съм съгласен с всички мерки, разписани една по една, които трябва да се правят, аз лично мисля, че той дава една генерална насока да бъдем предпазливи и да не се поддаваме по някакви предизборни фойерверки. Добре, доцент Станчев, предполагам, че вие сте се запознали с това. Аз също смятам, че е много навременно и особено в година на избори, а пък последните години, нали, имаш всяка година избори, даже някои години по няколко пъти, е хубаво да има независим поглед, особено от БАН, нали, върху това, което се случва в страната. Съгласен съм, че констатациите на колегите са по-скоро оптимистични. Не са толкова подробни, колкото аз бих искал, но това е друга тема. Дават ясна представа за това, което се случва, и би било хубаво в предизборна година партиите да проучат за какво пише и да се опитат да си обяснат защо онези неща, които не са хубави, се случват. И едно от нещата, които се виждат много добре като проблем в развитието на просперитета, благосъстоянието, измерено през брутния вътрешен продукт, е това, че за последните 5 години, защото такива са данните, но то е факт, нали, за по-дълъг период от време, ако се върнем назад, дела на инвестициите в създаването на благосъстояние е много нисък. Не е добре положението от много време, между другото, с инвестициите. Така е, но има години, където той дял почти близък до нула, и това са последните, да речем, 3-4 години. В сравнение с дял на инвестициите, да речем, преди десетилетието от 2001 до 2009, с дял на инвестициите в някои години до към 30-30 няколко процента, в тежестта на факторите, които определят икономическия растеж. Другото нещо, което е интересно от този доклад, е той прави оценка на дела на различните сектори в икономическия растеж, и това, което прави впечатление,
естествено, търговия и някои потребления и така нататък, те са традиционно високи и така трябва да бъде. Това е традиционно навсякъде, във всички страни. Но това, което ми прави впечатление, е относително високия ръст на правителственото потребление, пак в сравнение с инвестициите и особено в сравнение с отрасли, които би трябвало да бъдат мотор на всяка една съвременна економика. Така, например, дела на правителственото потребление в икономическия растеж, брутната добавена стойност, да не влизаме в технически подробности, да, е с 50% повече, отколкото да речем такива отрасли, като компютри, технологии, интернет и така нататък, които би трябвало да бъдат някакси по-важни. Тоест, вероятно има известно изместване на разраства се държавен сектор, който се вижда и по фискалната експанзия, която спомена Димитър, разрастването на държавния сектор обикновено води до намаляване на разрастването в частния сектор и в дадения случай това се вижда много добре. Добре, връщам се към тази образно казано графика, която излъчваме в момента. Не знам нашите зрители дали могат добре да прочитат какво пише на нея, затова конкретно към изводите. Инфлацията в България постепенно ще се забавя, но ще бъде по-висока от обичайната. Вътрешното търсене ще продължи да бъде основен фактор на икономическия растеж. Потреблението ще се определя от нарастването на работните заплати. Искам да се на първото и на третото като извод. Защо инфлацията, въпреки че се забавя, ще остане по-висока от обичайната, господин Събев? Каква е причината? Не се взимат навременни мерки, въпреки че държавата не винаги може да управлява инфлацията? В никакъв случай държавата не трябва да управлява директно инфлацията. Това е свързано с огромни беди. По-скоро трябва да го кажем така. България е част от Европейския съюз, част от един от най-проспериращите блокове на планетата. В рамките на Европейския съюз протича конвергенция. Бидейки част от него, възползвайки се от тия правила за свободно движение на стоки и на капитали, ние се започваме да приличаме малко по малко на тях. По-бавно, отколкото на нас ни се иска, но това се случва. И този процес се нарича конвергенция. Конвергенцията има много измерения, но две сближаване, да го кажем на български език, но две от тях са на цените и на доходите. В момента по последни данни, публикувани от Евростат, равнището на цените, индекса на действителното потребление на един българин, измерен в европейски цени, е 55,4%, ако десетите не помня, но малко над 55% от средното ценово равнище за Европа. Това означава, че в Западна Европа цените са с 80% по-високи, отколкото в България. Говорим осреднено. Ние няма как да принадлежим към този блок и стоките, и услугите, и капиталите да се движат, и хората да се движат свободно насам-натам и с Европейския съюз, и нашите цени да не се пълзят бавничко, малко по-бавничко от средните към европейските. Но тук трябва ли да наблюдаваме да вървят бавничко нагоре едновременно и цените, и доходите? Да, точно това е конвергенция на цени и конвергенция на доходи. И колкото да ви е странно, нали, ние българите обичаме да се плашим, да се оплакваме, но през последните две години, включително заради тая фискална помощ, която, нали, толкова вдига вежди на специалистите, всъщност доходите на глава на населението от българите растат много бързо. Много бързо. Това показва статистиката за 22-а и 23-та година, че дохода на глава всъщност приближаването става доста бързо. И постоянно ще има спорове. Кой е по-бързо? Нали? Цените ли, доходите? Те двете вървят паралелно. И това е моето послание, което аз се мъча да обобщя с много малко думи. Докато ние сме част от Европейския съюз, ще ставаме все по-богати и цените ни ще стават по-богати. Няма такъв момент, в който на нас доходите ни ще нарастват, нали, ще почнем такова, а пък цените ще спадат. Цените ще нарастват, примерно, до ниво 70% от европейското. Доходите и те, ако стигнат до толкова, можем да смятаме, че сме една успешна държава предвид тежкото ни историческо наследство. Доклада казва нещо, което е казано и преди това, и даже май мисля, че тук сме го коментирали. Преди месец имаше обзор на последните 10 години от Института за пазарна икономика. Там излезе същото. И не, това не е странно, защото и статистиката, данните и така нататък са едни същи, но важният коментар тук е, и това специално се подчертава, и мисля, че това има предвид и Димитър, ръста на или изравняването на доходите е стабилно
относително бързо и е по-бързо, отколкото и качването на цените. Значи, ако имате, да речем, доход, който е примерно 60 и няколко процента от средноевропейския, а цените са 54, очевидно е, че нещата върват добре. Те върват добре от 2004 година насам, защото тогава е статистиката, тогава са сравненията на Евростат с България. Но нещо друго отбелязва доклада и аз съм съгласен, това съм го коментирали тук няколко пъти, включително един път с Любомир Дацов, доколкото си спомням. За последните две години се увеличава фискалния елемент или фискалната причина в инфлацията и доклада специално казва, че това е проблем. Това е второто нещо, което казвате да не го коментираме. Третото нещо, доходите. През 2000-та година доходите в заплатите плюс всички останали плащания, бюджетни трансфери и така нататък са някъде около 39% от брутния вътрешен продукт. През миналата година те са 54% от брутния вътрешен продукт и няма нито една друга страна. Най-добрата страна по този показател в света е Швейцария. Там доходите са 77% от брутния вътрешен продукт. Но няма нито една друга страна в Европейския съюз, която да има ръст от около, по този показател, около 14%, което в крайна сметка е близко до една трета от това, малко повече, от това, което малко по-малко, от това, да, което е за предишния период на отчитане, т.е. преди 20-та година. Господа, отиваме към финала на нашия разговор и в продължение на всичко това, което споделихте на нашите зрители до момента, да стигнем до еврозоната, приемане на еврото като национална валута. Едно е сигурно, това няма да се случи на 1 януари като точна конкретна дата. Ще се случи, казват и от БНБ управителя Димитър Радев го заяви, някъде през 2025 година, но няма да е за 1 януари. Очакваме, между другото, конвергентния доклад след броени дни да излезе. Инфлацията все още е онзи критерий, който не сме покрили. Но в разгара на предизборната кампания, няма да споменавам партии и формации, общо взето тези зрителите ни като избиратели вероятно се ориентирали. То май ли е забранено да го правите? Присля, че не е правилно. Ох, и това е една дискусия, където я водихме, не, кое правило, не, че забранено, имате, кое е написано правило. Ако имате популист, който прави глупости, то трябва да се знае кой е той. За да не гласуват хората. Има формации, които настояват за финансова независимост на държавата ни и за отлагане на еврото. Нещо, което казва, че е основен приоритет и в кампанията. Днес има извънредно заседание по проблема, който... Днес е извънредното заседание. Но мисълта ми е друга. Каква е вашата позиция по отношение на еврото? Позитивите и негативите? Да завършим така нашия разговор и да обясним толкова ли е страшно да приемем еврото като национална валута? Как ще е страшно? Това е... Аз удивявам докъде е стигнал популизма и това разрушително говорене и това прокарване на някакви чуждестранни интереси. Как еврото ще е толкова опасно? Да виждате, нали, проблеми в страните, които боравят с евро. Всякакви думи се използват. Действително докладът на БАН, правилно според мен, напълно правилно прогнозира, че 25-та година е нереалистичен период. Тоест дори някъде там в края и пак няма да го бъде това. Трудно е да се започне да се приеме една валута от, примерно, от 1 март. Защото най-малкото, нали, с оглед на бюджетното оповестяване. За бизнеса знам, че това ще предизвика някакви осложнения. Абсолютно. Това, което аз знам, със сигурност, че има и официални критерии и неофициални критерии. И цените, именно равнището на цените е един от неофициалните критерии. Никой няма да пусне в еврозоната държава, където ценовото равнище е на 50% от това на другите страни. Там ще стане една ценови циклон, едно ценово, как да кажа, завихрене. По-скоро аз виждам достигане на България на ниво на 60-62% от средните цени на Европа към края на 26-та година. И лично за мен, чисто структурно гледайки показателите, мисля, че на 2027 година за България с евро ще бъде един голям политически и, дай Боже, икономически успех за страната ни. Със сигурност ние трябва да мислим за еврото като за нещо, което ще ни освободи от сегашния паричен режим на валутния борд. В
Финални думи по темата. Има три групи критерии. Едните са тези количествените, другите са някои законови мерки, които трябва да се изредят в законодателствата. И третото е състоянието на средата. И по този показател, това е основната разлика, третирането или коментара на Европейската централна банка и Европейската комисия между България и Хърватска, и това е върховенството на правото и на закона, защото това е важно за разплащателна система. Тогава, когато вие нямате напредък в този сегмент, нали, не виждам по какъв начин, понеже е политически процес на гласуване на кога да бъде прията една дадена страна в зоната, не виждам по какъв начин, нали, това ще се случи в обозримо бъдеще. Поради това, че няма напредък по този показател. А напредъкът по този показател е много добър за всички в България, не е само, нали, заради влизането в еврозоната. Що се отнася до самата еврозона, тя очевидно губи конкурентност и очевидно губи конкурентност поради политики, които наподобяват централно планиране от периода преди 89-та година. Така че проблема не е толкова в зоната и в парите, а проблема е по-скоро в централното планиране на равнище Европейски съюз. Благодаря ви, господа, за този разговор и за този анализ. Ще ви очаквам отново. Ще бъде интересно да видим и след изборите как ще се нареди чисто политическата картина, защото споменахме още в началото на нашия разговор, че всъщност политическата нестабилност също дава своето значение. Между другото, много е добре Европейската централна банка да работи като БНБ, т.е. да не финансира правителства и да не финансира банки и така наречените прогресивни или конкурентни отрасли. Ще цъфнем тогава. Ще цъфнем. Да вържем. Не знам дали ще ни се случи. Благодаря ви. Това, разбира се, в кръга на шегата. Аз знам, че имате свой икономически контекст, за да го казвате. Но ще продължим темата при следващата ни среща. Благодаря ви още веднъж. А сега реклама, уважаеми зрители. Продължаваме напред. След малко ще си говорим за акция за купуване на гласове в Варна. Емил Дамянов ще включим на живо. И изобщо какво ни чака до края на кампанията, именно в тази посока, по тази сюжетна линия. Закупуването на гласове. Те първо ще си обсъждаме тук с Марио Русинов и Атанас Русев. Благодарим ви, че сте с нас. Останете, разбира се, с нас и до 12.